patatá, patatá. Casabia, zonno colero. Здравейте, здравейте, добре дошли на кафе в понеделник. Настройваме се вече за ваканция. Това е последната ни работна седмица за този сезон. И нямаме търпение и ние да си почиваме активно. Някои го направихте още сега, събота и неделя. Лежахте по плажове, виждаме тена ви. За други обаче, ето вижте, добре сме се облякли. Нямаше такава почивка. Но пък последна седмица осигурили сме ви много забавление, много хубави срещи и полезни неща. Днес ще има едно такова за всички, които няма да отидат до морето и няма да могат да хапват рибка някъде край брега. Днес ще дадем безценни съвети за това как да приготвяте морски дарове. Някои от най-популярните, които могат да се намерят вече спокойно по магазините, но има тънкости в почистването, приготвянето и начина и по който се консумират също. С какво? Ние сме големи ценители на хубавите напитки с подходящите блюда. И имаме една много смешна, мога да кажа, среща на кафе, защото е с една от най-забавните репортерки от Господари на ефира. Пополина Вокс днес ще бъде при нас на кафе. А вие, знам, че всеки от вас също е подготвил някакви интересни неща, с които ще сюрпризираме зрителите. Започваме! Да, много хубав ден наистина се очертава, Гала. Ти хубаво спомена, така че събота неделя имахме късмета някой да полежим на морския бряг, да съберем слънчеви лъчи. И както си лежа аз събота на морския бряг и гледам в далечината една яхта. Гледам и виждам една девойка на яхтата с капела. Маха. И някой я снима. И аз веднага влизам в Инстаграм. Трябва да проверя коя е девойката. И какво да видя? Ето я, вижте. Вижте коя е девойката. Маха, вярно. Махам. Това е на тръгване. Да ви кажа, аз се радвам, че тази година спазих традицията с една група приятели. Винаги да пътуваме с яхта, което е по някакъв начин празнуване на моя рожден ден. Но ти се притесняваш тази година? Аз се притеснявах, защото наистина климатичните условия не бяха особено благоприятни. Имаше много големи вълни. Така трябваше да се балансира между вълните на част от моите гости, особено на отиване. Така им стана не чак толкова добре. Навръщане беше по-друго. И още си помислих в този момент и колко е важно все пак човек да поема премерен риск. Защото можехме да останем на брега, но така или иначе, тъй като преценихме, че риска не е прекален и че капитаните са много важни. Живота е хубаво и когато нещо рисково предприемеш, да имаш добър капитан. Или ти самия да имаш достатъчно капитански умения да водиш яхтата, кораба. Що не се обадихте на Иво? На Ивчо ли? На нашия Иво. Ами той, нашата яхта беше по-друга. Пък и той си има работа там, човека. Не мога да го отклонявам, но... Изпитва студентки, тя е сериозна. Да, точно така. Криси, какъв е извода, както би казал колегата Фотев? Морето само живите обича. Да, така е. Затова премерените рискове в ръцете на добри капитани водят до хубави снимки в социалните мрежи. Абсолютно. Премерен риск, аз все пак си останах на брега и работих по други снимки. Опитах се, между другото, да направя следния кадър, който сега ще видите, но в крайна сметка имам само на една тераса снимка. Но вижте този кадър колко е красив. Идва вълната и я полива, изглежда все едно е рокля. Не знам този, който е хванал кадъра. Все едно е пола, на мен ми прилича на една огромна пола клоширана. Много красива. А може би завършва с опашка на русалка отдолу. Кой знае? Може. Красиво е при всички случаи. Много е красиво. Наистина е страшно красиво, обаче знаете, показвали сме и тук смешни компилации с видеа. Когато се стремиш към перфектен кадър, свързан с вълни и морски бряг и такова, че понякога зад един такъв кадър седат големи съкатлъци. Опасно е. Опасно е. Доста опасно, да. Набирането на лайкове не е лесна работа. Не. Така че ще се поемат рискове. Да. Ама следващото видео, което ще ви покажа, придържаме се към морската тема. Някой е уловил наистина прекрасно видео. Не знам какво му е коствало, но това е кит, който се появява на повърхността, за да поеме въздух и слушайте. Какъв звук! Ето това е кадър. Нали знаеш, че понякога на много близо стигат лодките с туристи, които виждат китове и те излизат до самата лодка. Но този звук не го бях чувала. Много внушително. 50-60 тона, как мислите, че дишат? Как дишат, ужасно. Да. Аз дори някъде бях чела преди време, че специално сините китове в началото, между първи и шестия месец, надават над 120 кг на ден.
На ден? На ден, да. Мисля, че това е точно синкит. Това не е германския, това е точно синкит. Най-голямото живо същество. Живяло някога на Земята. Да, да, точно така, точно така. Огромно. Оставаме на морска тематика. Много хубаво Евче, много хубаво Криси. Изключително готино е хората да събират слънчеви лъчи, да се радват на витамин D от слънцето. Така прекрасно, но това е и нещо, което е опасно и трябва да се подхожда изключително отговорно с оглед това да не изгориш. Да. Нали? Да. Целият уикенд интернет вреше и кипеше с колажи по повод една снимка на Марк Цукърбърг, който кара една джаджа, която прилича на сърф с малко моторче. И така се е намазал като японски актьор, нали? Вероятно това е крем здраве. Забелязвате тук колажите с Миси Долфайер, с Жокера. Наистина, аз много оценявам това, че работя в панела на кафе, защото това ми дава възможността, седейки тук, да се подигравам на милиардери. Аз пък напълно ще го подкрепя. Защото искам да ви кажа, че слънцето е много силно, че половината от нашата компания абсолютно изгоря. Че пред аптеките имаше огромни опашки от хора, които си търсеха там специални лекарства, да не казвам реклама и аспирини. И по-добре да си като театър, но японски да ходиш. Защо го е направил това нещо Марк Цукърбърг? Защо се намазал с толкова много плазма? Защото излезе в кафе. Не, защото може да си го позволи, Ева Веселинова. Защото може да би големи количества крем. Големи количества. И между другото, днес шегата на страна, освен изключително многото мемета, които се появиха заради това странно решение, появиха се изключително много здравни статии, които обясняват полезно ли е, не е ли полезно. Не е полезно, Криси, добре са направили твоята приятел. Ами не е полезно. Трябва да изгориш. Има хора сутринта, отворих ей такава статия, където пише как може да му се запушват порите, как това не е правилният начин, по който Марк. Той все пак си има много по-важни въпроси, защото в сряда му предстои едно изслушване относно неговите работи. Чули сте за една социална мрежа, която малко има проблеми с запазването на личните данни. Така че само от малките проблеми. Аз съветвам зрителите да слагат много сериозна защита на лицето, защото основен фактор за състаряване на кожата е точно слънцето. А той използва крем с минерална защита. Те остават такива бели, но те са и по-сигурните. Затова се е омазондрил така. А и предвид цвета на косата му, той явно изгаря много бързо. Това са хора, които изгарят много бързо. И сега във водата постоянно, както ти каза на тая джаджа, не виждам и какво е, пък още по-бързо се изгаря във водата. Гала, дано да те следва в Инстаграм, да си направи някои от твоите маски. Да, видях, че... Но също така е много важно. Аз черна, той бял. Също така е много важно да имаш кой да те обръща и маже, защото все пак сега постоянно да се мажеш сам не си е работа. Еми, Евче, като виждам, че някой ти прави снимките, не се снимаш сама, очевидно някой те обръща и маже, но че никога не ни споделяш тези най-интересни неща. Не мога да разбера защо. Чакам. Значи има дълбока тайна, която трябва да пазиш, което е много съмнително. Моя опит от едни от минали години показва, че особено когато обръщаш една девойка и я мажеш, тя най-много изгаря, но... Да, има логика. Да. Докато сме на темата, вълни, дъждове, небета, природа, всякакви прекрасни чудеса на небето, които се случват. Докато едни събираха слънчеви лъчи, в София имаше буря. И аз затворена вкъщи. Да. И Ники Василковски явно си е бил вкъщи, защото е заснел много интересни кадри на бурята и на грамотевиците. Над неговия квартал, очевидно. Да. Интересно е, че за да лови тези грамотевични бури, първо, че е повисял, второ, че е снимал с забавяне на обектива 250 кадра в секунда. Да, за да може да ги видим по-ясно. Наистина прекрасно нещо. Така е, обаче аз сутринта чух и в новините, по телевизията, че жена е починала, не разбрах точно къде, от грамотевица, в едно село, така че явлението е и доста опасно. Да, но опасно. И е доста страшно, да. Да, отнасяме се с абсолютно сериозност към темата и просто с огромна почет и респект към природата. И докато има грамотевици, Stormbringer на Deep Purple задължително трябва да се слуша. Не, че грамотевиците не могат да
влязат и вътре в жилището. Кълбовидна мълния. Кълбовидна мълния. И оловото в стъклото ги привлича, така че си влизат без проблем, разхождат се из помещението. Изобщо светът е голям и опасности, дебнато всякъде. А дайте нещо по-положителничко. И опасности, и спасение. Да, така е, Анди, питаме ли нещо готино в понеделник, зрителите? Разкажете ни кратка романтична история, дами и господа, които ни гледате пред телевизорите. Това е нещо, което питаме в Инстаграм. Еми, идва лято, трябва да сме романтично настроени. Да, лято.